Където и да отиде човек, каквато и работа да започне, той се нуждае от енергия. Сутрин при изгрев слънце, земята е най-отрицателна, т.е. приема най-много. Това важи и за човешкия организъм. Затова и сутринта, при изгрев слънце, той е най-възприемчив към слънчевите енергии. В ранна утрин всякога има повече прана или жизнена енергия, отколкото на обед. Сутрин живи организъм поглъща най-много и най-мощно прана. Затова излизането сутрин и сутрешните занимания са особено полезни. Пуснете доброто да тече през вас. То ще ви освободи от всички оттайки на миналото, които днес ви измъчват. Любовта има много форми и в нея има голямо разнообразие. Тази любов, за която ви говоря, едва сега идва в света. Ако обикнеш един човек и той става добър, ти го обичаш истински. Животът на който и да е от вас е неоценим.